Карам кола от 4 години. Да, сериозно ми се е случвало да катастрофирам. Не съобразих навлизането ми в платното. Беше късно вечерта и в мен се вряза една кола. Аз имам страшно много истории с полицаи и мога да кажа, че когато се държиш добре с тях, защото да не забравяме, че те също са хора, те ще отвърнат със същото. Колата ми е малка и много сладка, Volkswagen Polo. Перфектната кола за жена. Дори когато съм сама, на мен ми е весело в колата, защото това за мен е някакъв начин да преодолея дори проблем. Обожавам да шофирам, да се събудя, да се кача в колата и да си пусна музика, на мен винаги ми е забавно. Колата за мен е не само средство на предвижване, както казах, дори може да ми бъде като психолог, защото когато нещо ми е тъжно или не се чувствам добре, аз се качвам в колата, пускам си музика или весела, или тъжна и просто потеглям. Това ми решава всички проблеми. Или звъня на баща ми, или на моя приятел, защото и двамата разбират от коли. Ако закъсам, отново ще използвам телефона си и бих се обадила отново на същите хора. Автомобила, който може би ще харесвам, това е, обичам високи коли, да е джип. Искам да бъде на първо място удобен. Аз понеже съм мъничка и ще ми бъде много комфортно да бъде джип, защото ще виждам по-добре. Предпазният колан за мен е една голяма пречка. Признавам се, аз не мога да лъжа. За мен колана е пречка, защото е супер неудобен. Дори аз по статистика винаги споря с мои познати и приятели, че колана не предпазва, а хората излизат от катастрофата инвалиди. Може би има и друга статистика, но аз съм запозната с тази. Честно ли трябва да отговарям? Мобилният телефон за моя огромна грешка го използвам постоянно, защото това е свързано с моята работа. Но това е един навик, който искам да променя и ще променя. Аз съм лошия пример. Не мисля, че всички жени са лоши шофьори и просто има неориентирани жени, според мен. Аз не се окачествявам към тях. За мен е много важно един човек да бъде ориентиран, да знае правилата. Това е най-важно. Аз не обичам някой да шофира и аз да съм вътре. Не мога да дам този контрол на друг човек.